Мартин Лутер Кинг, брач. Аре, Марио! И така Нико разцепи с поредното комбо. Още в първи момент, който го видях с Мелон Кръл, дойдоха тук и му казва да видни уменията му за човек, караше толкова малко време. Точно за Марио, бекслайд. Отлично. Прилагате някаква схема, нещо са се разиграли балата или само така не се струва? Май само така не се струва. Няма синхрон действие. Маро ще покаже топ 10. No apology, I walk with a bold on my shoulder. It's a cold war, I'm a cold soldier. Hold the same fight that made Martin Luther the king. I ain't using it for the right thing. In between lean and the fiends, hustle and the schemes, I put together pieces of a dream. I still have one. I got a dream. Бек фар. И комбото. I got a dream. Нико на скорост. Топ слайд. Момчета, 2 минути, на половината време сте си. Марио Трупиш! Браво! Класа е в момче. If I don't express it, then forever I hold inside. I'm from a side where we gotta control. Rap music in the hood plays Solo високо. My story like yours, you don't gotta be told. Trying to make it from a gangster to a godly role. Red scrolls and stone slaves, and Jewish people in cocaine. Nicolas Coros. AIDS, flip the page. Now my race became freedom, right dreams in the world. But I can see them. I believe in heaven more than hell. Bless us more than jail. In the ghetto, let love prevail. BBO до мене ме снимат, не знам защо. Лошо стана лемо, ясно. Опит за бексавана, добре, ще настъпи, усещам. Момчета, малко повече от минутка. Нико завършва комбото, отлично. Аре, Марио! Аре, момчета, бейки трейна, ма няма да вали днеска, аз ви казвам. Нали сте гледали екипи трейна? Гонзо, какво ги прави там Гонзо? Момчета, последен трик. Последен трик имате сериозно. Така, благодаря ти, Нико, благодаря ти. Марио на скоро са последен трик. И го прави дизастър. Супер си, момче, супер си. И сега нека мачите да стръгнат, защото на следващия рън излиза никой не, а Желя от град Стара Загора. Ей, плейбой! Другия, който ще излезе да кара с него, е Юлиан от град Варна, извикайте!